Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим за корупционните и мафиотски разкрития, които бяха направени в Италия. Ще разберете и каква е пенсионната реформа в Франция, която накара синдикатите да излязат на улицата. Това след малко. Тайното спасение на Украина, така германският вестник Die Welt озаглави своя статия, която твърди, че България е доставила 1/3 от оръжията на Украина и 40% от дизела за армията през изминалата година. Според изданието, точно София е предложила изключване на Русия от банковата система SWIFT и замразяването на заемите за Руската централна банка. Украинското правителство е потвърдило информациите на вестник Die Welt. Изданието пише, че, цитирам, най-бедната страна в Европейския съюз, за която дълго се смяташе, че е вярна на Москва, показа в точния момент смелост, която може да бъде взета за пример от останалите. А днес депутатите от Европейския парламент призоваха за по-твърд отговор на руските заплахи за европейската сигурност и увеличаване на помощта за Украина. Сега вижте и вече какво е известно за хеликоптерната катастрофа в предградия на Киев, при която загинаха 16 души, сред тях деца, тъй като машината падна близо до детска градина. Сред жертвите са и вътрешния министър на Украина и неговия заместник. За сега няма яснота каква е причината за катастрофата, макар местните жители да сочат Русия за отговорна. Още подробности от Тоня Димитрова. Видеозапис от социалните мрежи запечатва момента след падането на разбилия се хеликоптер между детска градина и жилищна сграда в Бровари и източно предградие на столицата Киев. 9 души загиват на борда, 6 служители на вътрешното министерство и 3 членен екипаж, сред тях вътрешният министър Денис Монастирски и заместникът му Евгений Енин. Сред загиналите на земята има 3 деца. Трагедията е огромна. Внучката на Тетяна Шебика е била в детската градина, когато хеликоптерът се разбива. Чухме експлозия и избягахме. Дъщеря ми хукна да прибере внучката, която ходи там на детска градина. Всичко гореше там. Колите горяха. В болница са близо 30 души, от тях най-малко 15 деца. На мястото са били 2 момчета, които оказали първа помощ. Дадохме на децата сладки, успокоявахме ги, проверявахме дали са ранени. Повечето имаха само дръскотини и синини. Свързахме се с родителите им да ги приберат. Обадих се на приятеля ми, който живее до детската градина. Той ме извика и започнахме да помагаме. Имаше много автомобили, които препречваха пътя. Помагахме за преместването им. Служителите на вътрешното министерство пътували към фронтовата линия в източна Украина. Заради сраженията всички високопоставени лица в Украина пътуват с хеликоптери ниско на височината на дърветата, което крие и рискове. В момента на катастрофата времето е било мъгливо, няма и ток, заради което сградите са тъмни, обясняват местни жители. Тази версия изказа и заместник министърът на икономиката на Украина Александър Гребан. Паднал е, защото има недостиг на електричество и очевидно обвинявам руснаците за това. Президентът Володимир Зеленски е наредил да започне разследване. Болката е неописуема, написа в Телеграм Зеленски. Смъртта на 42-годишния Денис Монастирски е удар в сърцето на украинското правителство, тъй като той отговаряше за поддържането на сигурността в условия на война. За обществото той е много разпознаваема фигура. Информираше колко са жертвите на руските удари от началото на войната. Той е млад мъж, патриот, правеше много за Украина, извършваше реформа в полицията. Това е голяма трагедия за Украина, за семейството му и за децата. Присъединяваме се към Украина в скръпта след трагичния инцидент, написа в Твитър председателят на Европейския съвет Шарл Мишел. Германия предложи помощ на Киев в разследването на катастрофата. Канцлерът Олаф Шолц заяви, че тази трагедия показва огромната цена, която Украина плаща в войната срещу Русия. Марк Ангел от Прогресивния алианс на социалистите и демократите беше избран за заместник-председател на Европейския парламент на мястото на освободената заради обвинения в корупция Ева Кайли. Заради случаят, известен като Катаргейт, започна процедура за отнемане на имунитетите на 2 евродепутати от групата на социалистите и демократите, белгиецът Марк Тарабеле и италианецът Андреа Козолино. Решението се очаква следващият месец.
А днес стана ясно, че бившият евродепутат Антонио Панцери е обещал да съдейства на правосъдието и да направи пълни признания. По тези и други теми, свързани с Италия и правосъдието, ще говорим с колежката ни Зорница Кръчмарова. Зорница, здравейте! Стана ясно, че Антонио Панцери е сключил сделка с прокуратурата и ще свидетелства срещу останалите обвиняеми по разследването за корупция. Как отеква този случай в Италия? Да, здравейте. Точно вчера стана ясно, че Антонио Панцери е подписал този меморандум с белгийските власти. Оказва се, че за втори път в историята на Белгия е подписан такъв документ. Тоест, той всъщност се съгласява да сътрудничи на властта и срещу една година затвора да колаборира, да сътрудничи, да каже какво всъщност е станало и кой и как и къде е движил тези пари и тези корупционни системи, които явно са били на много високи нива в европейските институции. Той не е единствения, естествено, но е абсолютно ключова фигура и между другото точно вчера се оказа, че италианския съд разреши и неговата дъщеря, както в предишните дни се беше случило и за неговата жена, да бъдат изпратени в Белгия и там всъщност да бъдат протирани. Очаква се, че това е само първата случка, която ще стане, защото се оказва, че наистина мрежата, в която е бил ключова фигура Антонио Панцери, е била наистина на много високо ниво и до най-високите постове на европейските институции. Очевидно, че този случай ще се разплита и ще го следим и в движение, когато остават нови разкрития. Но всъщност седмицата започна с голяма новина от Италия с това, че последния бос на Коза Ностра, Матео Масина Денаро, беше заловен и арестът му се определя като голяма победа за правосъдието. Защо е така? Кой е той? Да, това е наистина невероятно постижение за италианското правосъдие, защото Матео Месино Денаро, който, вие самата казахте, най-големия бос на мафията, който в момента беше на свобода, т.е. в нелегалност от повече от 30 години, той е един от абсолютно ключовите фигури на италианската мафия и към него са свързани някои от най-жестоките престъпления на мафията. Говоря за атентатите в 92-93 година най-вече, които просто разтърсиха цялата държава. Първо, ключовите атентати към съдиите Фалкон и Борселино, които бяха най-изтъкнатите фигури в италианското правосъдие, в борбата на Италия срещу мафия. Но също и много други атентати из цялата страна, които просто имаха като една единствена цел това да докажат колко мафията е силна и колко може да бъде навсякъде и във всеки момент. И той самия е казвал, че само убийствата, които или той лично, или този, който той е поръчал, могат да напълнат една цяла гробница. Сега точно не знаем наистина колко са хората, които са пострадали и които са починали заради него, но се мисли, че са поне 60 души, между които има и деца, и жени, и
някои от жестоките престъпления в Италия. Говори се, например, за едно момче, което още на 13 години е бил отвлечен. Цели 3 години е бил задържан от самия Матео Месино Денаро и след това е бил убит и неговото тяло разтопено в Ачино. Така че наистина нещо, което обикновено мафията не се занимава с деца и жени. Той беше абсолютно изключение, най-жестоките изключения. Затова за Италия е невероятно постижение това, че е най-вече бе безпрян, безсигурен на съда. Как всъщност беше заловен Тон? Дали това е някаква дълго планирана операция или пък и съдбата имала пръст? Не, операцията всъщност е нещо, което се работи наистина от сега. Те от 30 години кусър го търсят, точно 31 година, но последните 3 месеца е станало ясно как точно може да се стигне до него, защото става ясно, че той е болен от рак и че вече от 2020 година, точно по време на пика на пандемията от COVID-19, е бил опериран в една клиника, частна клиника в Сицилия. И става ясно, че всъщност има вероятност той да е този човек, който е бил опериран, той да е този човек, който прави кемиотерапия редовно в тази структура, тази частна структура. Въпреки, че е използвал името на един друг човек, пак свързан с мафията, но без да е бил последствен. Така че преди 3 месеца става ясно, че той е болен и оттам нататък се тръгва да търсят как да стигнат до него. И в последните дни това нещо става ясно, когато той се обажда в тази структура и запазва час за вчера. Така че самия арест става по един много спокоен начин, защото те просто отиват и го арестуват в самата болница, когато той е наред си запази, т.е. да бъде прегледен. Той просто излиза от болницата да пие кафе, преди да се върне за прегледа и там го арестуват. Няма никакви такива акции. Даже не му слагат белезници. Той самия от самото начало казва: много добре знаете кой съм. Аз съм Матео Месино Денаро. И след това, което е интересно, завеждат го в прокурата и той пожелава сам да напише, че полицията го е третирала по много човешки начин и се държали много възпитано с него и се подписва. Това е единственото, което прави вчера. Вероятно ще бъде направен филм по този случай, но дали се очаква, когато той започна да свидетелства, всъщност да се стигне до негови високи покровители, до една по-широка мрежа? Има ли такива опасения? Да, абсолютно. Още от просто минути след неговия арест, това, което декларира веднага полицията, е, че всъщност те трябва моментално да се върнат на работа, защото естествено човек, който 30 години и повече трябва да се скрие и то всъщност където той е роден и където винаги е живял, това означава, че общо взето мрежата около него е била невероятно и много гъста, защото иначе не е възможно човек сам да се скрие. Така че това, което се мисли, че всъщност той е човека, който прави така, че мафията някак си да се повиши, смисъл да инвестира всичките свои пари в ушким чисти сделки. Така че това, което се мисли, че по-скоро ще има много нови арести в средата на предприемачите, свързани по някакъв начин с него. Така че това е в момента идеята. Естествено, главният въпрос е дали той самия ще реши да колаборира с полицията или не.
Вчера слушах много интервюта на експерти и така нататък. И всеки има своята мисъл по въпроса. Едното, което всъщност така ме закара да помисля, че той всъщност е още доста млад, той е на 60 години го очаква до животен затвор. Така че може би ще реше пак да колаборира, защото въпреки че е болен, не знам, това е ключовия въпрос в момента. Дали той самия ще реши да помогне или не, но във всички случаи аз мисля, че ще има доста нови разкрития. И да. Благодаря много, интересен сюжет. Ще продължаваме да го следим. Благодаря. Аз ви благодаря. Две новини от тази седмица за Китай повдигат много въпроси за глобалната икономика. За първи път от 4 десетилетия китайският икономически растеж падна до второто си най-ниско ниво 3%, което е по-малко от половината на растежа, постигнат само година по-рано – 8,1%. За първи път от 6 десетилетия китайското население намалява, сочат данните. За да спаси растежа, Пекин вече обяви, че отваря икономиката и търси международно сътрудничество. Как това ще повлияе на световната икономика, разказва Тоня Димитрова. Последният път, когато населението на Китай се свива, е в периода на големия скок напред в края на 50-те години на миналия век. Политиката, наложена от тогавашния китайски лидер Мао Цзедун, води до масов глад и смърт. Броят на китайците вече е започнал да намалява, когато през 80-те години беше наложена спорната политика за едно дете, отменена чак през 2015 година. Тогава на китайските семейства беше разрешено да имат две деца. Сега обаче Индия е на път да изпревари Китай като държавата с най-многобройно население в света. И Пекин отново сменя политиката с насърчаване на ражданията. И двамата сме родени през 80-те. Имаме общо 4 родители, имаме и баби и дядовци и трябва да се грижим за тези 4 възрастни. Сега правителството ни насърчава да имаме 3 деца, но просто не можем да си го позволим. Причината за застаряващото население не са смъртните случаи при COVID-пандемията, дългосрочната тенденция за ниска раждаемост и високите разходи за живот, обяснява Ду Пен от университета Ренмин. Вече над 60 държави имат намаляващо население. Изправени сме пред едни и същи предизвикателства. Първо, населението застарява, второ, намалява и броят на трудоспособните и трето, увеличават се разходите за здравеопазване и за живот. Застаряващото население ще накара Китай да преосмисли икономическия си модел, насочен към растеж. Трябва да се промени настоящият модел, който цели развитие. Имаме намаляващо работоспособно население, но пък с по-високо образование. Трябва да решим как да използваме този дивиденд от образованието за постигане на по-голямо развитие, а не да разчитаме на икономически растеж, базиран на голямо количество работна ръка. Но не само населението на Китай намалява. Втората по големина икономика в света бележи 3% ръст през 2022, което е нищожна цифра в сравнение с минали години и особено 2007, когато беше пикът на икономическия растеж от 14,7%. През декември китайските власти отмениха политиката за нулев COVID и потреблението започна да се възстановява, но остава слабо. Международният валутен фонд прогнозира китайската икономика да расте с не повече от 4% годишно през следващото десетилетие. Намаленият китайски растеж се отразява на търговските партньори заради намаленото търсене на петрол, храни, потребителски стоки и внос. Не случайно на икономическия форум в Давос китайският премиер Лио Хе заяви, че Пекин ще продължи да отваря икономиката си и да търси икономическо сътрудничество със света. Саймън Фрикли, изпълнителен директор на американска консултантска компания, заяви, че макар да е рано да се твърди, че Китай потъва в рецесия, ангажиментът на китайските власти за международно сътрудничество може да промени правилата на играта. В Давос мнението е разделено на две – ще има или няма да има рецесия. Но ясно се очертава перспективата Китай да продължи да се отваря за света, реториката от студената война да затихва и накрая може да се окаже, че живеем в един още по-глобализиран свят, а това със сигурност променя всички правила на играта. В продължение на почти 15 години Китай беше работилницата на света.
А какво става, когато в една работилница няма работници? Със сигурност това ще трансформира не само китайската, но и световната икономика. Франция се подготвя за вълна от стачки срещу плановете на президент Емануел Макрон за пенсионна реформа. В най-мащабния протест, насочен за утре, 19 януари, се очаква да се включат всички големи синдикални федерации в страната, включително и профсъюза на работниците в сектора на енергетиката. Те заплашиха да повторят затварянето на рафинерии и складове, което, помните, предизвика хаос миналата година. Какво представлява спорната реформа и има ли шанс да се осъществи, ще ни каже сега журналистката Юлия Талева. Здравейте, Юлия. Кои елементи в тази реформа всъщност срещат най-яростна съпротива и защо? Ами съпротивата, както обяснихте вече, е наистина много яростна, защото утре се очаква един много яростен протест. За първи път от 10 години насам с участието на 8-те основни синдикални организации, на цялата лява опозиция и крайно дясна. И един бурен протестен ден наистина предстои, в който много трудно могат да се откроят за сега някакви допирни точки, които да обещават някакъв конструктивен диалог. И все пак това, което очевидно е червена линия в тази реформа, е проекта да се повиши възрастта на пенсиониране от 62 до 64 години. Това трябва да стане до 2030 година, като е предвидено преходът да бъде плавен с увеличаване на възрастта с по 1-3 месечи всяка година и първите засегнати от това да бъдат родените през септември 1961 година. Другият оспорван стълб на реформата е повишаването на изисквания осигурителен стаж на 43 години, което да стане пак плавно до 2027, вместо до 2030, както беше предвидено в една предишна реформа, която с това решението още не е решение, според този проект да бъде ускорена. Предвиждат се, разбира се, много изключения от това правило, което се иска да бъде въведено. Например, онези, които рано са тръгнали на работа и занапред ще могат по-рано да тръгват, да се пенсионират, започналите да работят на 16, да се пенсионират на 58. Това се отнася и за професии, смятани за тежки, въпреки че това е относителен въпрос, коя работа е тежка, и дори да има такива по-социални елементи в реформата, като въвеждането на минимална пенсия 1200 евро и за сегашни и за бъдещи пенсионери, някак си не успокоява духовете. За сега реформата е определена като антисоциална, като брутална и несправедлива, както се изказа Меланшон, основния лидер на лявата опозиция. Много е вероятно част от нея да е проектувана и с застаряването, глобалното застаряване на населението, за което стана дума и в предишния материал, но декларирано и политически президента Макрон какви цели преследва всъщност с реформата, как я аргументира? Разбира се, че застаряването на населението е основният момент, който обикновено се пренебрегва от синдикатите. Факт е, че пенсионната възраст е вече много по-висока до 65-64 години в много европейски страни. За сега опозицията игнорира това като аргумент, но основният проблем е дефицита. Защото Макрон смята, че това е единственият начин да бъде преодолян. Всъщност това не е изненада. Реформата беше залегнала и във втората му програма. Беше предвидена още в първия му мандат, но тогава заради икономическата и последвалата санитарна криза с COVID-19 тя беше отложена и наистина той сега се намира в много по-неблагоприятно положение, защото няма пълно парламентарно мнозинство, но и вчера заяви в едно интервю за Франс Интер, че реформата е абсолютно необходима и финансово оправдана. Това се оправдава от изчисления също на, например, на Либералния институт Монтен, който смята, че ще се спестят 18 милиарда за до 2030 година, с които да бъде финансирана пенсионната
каса. Това обеща и премиерът Елизабет Борн, че цялата реформа ще финансира само пенсиите и нищо друго. При липсата на подкрепа и парламентарна, както виждаме от синдикатите, всъщност какви са шансовете да успее тази реформа да бъде въведена? Ами самият президент заяви, че се надява шансовете, защото я определи като здрав разум и като отговорност подкрепата за реформата. Нещата съвсем не изглеждат така. В парламента, където няма пълно парламентарно мнозинство, Макрон разчита главно на консервативната десница на партията на републиканците, която най-вероятно ще го подкрепи. За реформата, въпреки бурното начало, все пак е възможно да има диалог, за което правителството загадна неведнъж. Дори днес сутринта министърът на икономиката Бруно Льомер отново повтори, че има отвореност към диалог и че това не е последната версия на реформата. Различни маневри, промени и подобрения, разбира се, са възможни. В противен случай Макрон може да прибегне отново до член 49.3 на Конституцията, която му позволява да прокара една реформа чрез декрети, като заобиколи парламента. Това в момента не е в негов интерес при създаденото напрежение. Да. Едва ли самият той ще иска да стигне до такова решение. Мисля, че за сега той е фишир спокойствие. Но... Да, разбирам. Благодаря. Ще следим и тази тема. Благодаря. Поп-кралицата Мадона обяви, че ще направи турне в Северна Америка и Европа, посветено на 40-годишната й кариера. Мадона ще премине през 35 града и ще изпее най-известните си хитове. Първият концерт ще бъде в Ванкувър на 15 юли, а последният на континента в Лас-Вегас на 7 октомври. Изпълнителката с най-големи продажби за всички времена ще пристигне есента в Европа, където ще представи шоуто си в 11 града, сред които Лондон, Берлин, Париж, Стокхолм и други големи градове до 1 декември. С това ви пожелавам хубава вечер. Останете с БНТ. Ще се видим отново утре. Довиждане!